Спасибо. Аля, good vibes. Тела, good vibes. Брате, я собрал, бры. Не, не могу. Do you study? Можеш ли долегнув кафе, сок, чипс, нещо? Дале, брат. Лейфчуе, че се твор по пят. Спасибо, брат, че ти жив, ти са мири. Калаш, калаш. Танка се търсела. Колко ви имаме, брат? Има на тази търпофенте. А, не сте да ходи сега се вига на това. Брат, че ги жалиш, бе? Брат, той нас жалиш ли, бе? Хола. Love, left, of one, right? Is that you? You must be Bieber, yes. Stop. Snapchat.